Изглежда Созопол изкушава към политическия жаргон. Не отдавна, точно Созопол се роди култовият израз Шибан народ. Помните Божидар Димитров? Сега, дали в резултат на прегръдката с Божидар Димитров, някакви флуидили или в Созопол има нещо, но Созопол изкушава към политическия жаргон и там се роди метафората за кучетата. Не искам да оставям в полето на езика, защото ще търся асоциации с Шибан, Чиба и така нататък. И така нататък. Не искам, благодаря. Нескопосана метафора, грубовата, а за мен е откровенно обидна, независимо дали се изважда от контекста или остава в контекста. В конкретния случай контекстът не спасява езика на премиера. След Ибрика, това е следващия му гаф. Вие бяхте. Може би ще му посветя и статия.